Здравейте, аз съм Пламен Герганов и съм същия този, който е Gcraft. Това наименование си измислих за занаятчийската дейност, изработката на сувенири, които имам. И същия този Пламен Герганов е преподавател по музика, по гадулка и се занимавам с фолклор. Реших да обедина информацията от двете ми дейности, свързана с сувенирите и с музикантската дейност, в основния ми сайт, който е gerganov.org. Ако обръщате внимание, те имат сходна визия за момента. В една статия, в двата сайта съм описал, че под един домен ще бъде цялата ми дейност. Което означава, че сайтът с сувенирите няма да бъде обслужван, а всичката налична информация е трансферирана до основния сайт gerganov.org и там ще намирате подходящата информация, която ви интересува. Било то свързано с сувенири, било то свързано с друга подходяща информация, която публикувам. И новото нещо, което включих, е канал в Viber. Канала ми в Viber ще споделям всичко ново, което публикувам в сайта ми gerganov.org или в YouTube, за да можете да получавате надлежна информация за това какво съм постигнал или какво ново нещо предлагам като опции, като дейности, като изработени от мен неща. Аз съм ден човек и тези неща ще ги получавате като бърза информация. Ако имате някакви въпроси, пишете ми в канала в Viber или коментари в YouTube. Това са основните два канала, които ще използвам за всички мои дейности, които са свързани с музика, с изработка на сувенири и се надявам да ви бъда полезен с това, което предоставям като цялостна информация и като услуга.